И здравейте, хора, аз съм Ендербос. И днес ще спораме още една мисия на GTA San Andreas. Така в момента. Голямо шоу ще стане ми оцеля резервуара. Сериозно към, голямо шоу ще стане, ако ми оцеля Сега там аз едно почвам да... Така, хора, нека отидем. Учи да, всъщност, защото вие не играете, ами аз играем. Все пак така съм свикнал да играем, да учитем. Учитем нещо, учит да. Моля, самия розов. Black. Yes. I'm black. Yes. Yes, I am. Ползваме това, за да може да не загубим.